Дойде моментът, в който ще ви разкажем историята на една от най-успешните хип-хоп групи за всички времена, а именно Run DMC. Аз съм Насио, а вие сте с Black Station TV History. Ако искате да гледате и класации с факти за всички групи, може да ни подкрепите в Patreon. С абонамента си там ще получавате различни привилегии, свързани с предаванията и събитията ни. А ако получите Black Station монетата, ще може да посещавате всичките ни събития до края на годината безплатно. За първите няколко човека, които ни подкрепят в Patreon, нашите партньори от ателие за татуировки Палитра ще подарят по една рекламна тениска. Ще направим и томбола, чрез която ще подарим ваучер за татуировка на стойност 300 лева. Оставяме линк в описанието. Ако нямате възможността да заплатите за Patreon, ударете бутона Subscribe тук. А сега приятно гледане! Run DMC е американска хип-хоп група от Холис, Куинс, Ню Йорк, основана през 1983 година от Джозеф Симънс, Дарил Макданиелс и Джейсън Мизел. Run DMC се считат за едни от най-влиятелните и известни артисти в историята на хип-хоп културата. Заедно с Beastie Boys, LL Cool J и Public Enemy, групата са пионери в New School хип-хоп музиката. За Beastie и Public Enemy имаме епизоди, които може да видите тук. Run DMC също са сред първите, които подчертават отношенията между MC и DJ. С едноименния им албум от 1984-та стават първата хип-хоп група, която постига златен рекорд. Следват сертифицираната платинена плоча King of Rock от 1985-та, което прави Run DMC първата хип-хоп група, постигнала такъв успех. Raising Hell от 1986-та става първия мултиплатинен хип-хоп запис. Кавъра на Walk This Way, в който участват Стивън Тайлър и Джо Пери, се класира по-високо в Billboard Hot 100 от оригиналната версия на Aerosmith, достигайки номер 4. Тя се превръща в една от най-известните песни както в хип-хопа, така и в рока. Run DMC са и първите хип-хоп артисти, чието музикални видеоклипове се излъчват по MTV. Появяват се на American Bandstand, излизат на корица на Rolling Stone, участват в Live Aid и са номинирани за награда Грами. През 2004 година Rolling Stone класира Run DMC на 48-о място в списъка си с 100-те най-велики артисти за всички времена. През 2007 също така са обявени за най-голямата хип-хоп група за всички времена от MTV и за най-великите хип-хоп изпълнители на всички времена от VH1. През 2009 Run DMC стават втората хип-хоп група, въведена в залата на славата на рок-н-рола. През 2016 групата получава наградата Грами за цялостно постижение. През 2018 албума Raising Hell е включен в Националния регистър за записи от Библиотеката на Конгреса като културно, исторически или художествено значим. Тримата членове на Run DMC са израснали в Холис, Куинс. Като тинейджър Джозеф Симънс е привлечен в хип-хопа от по-големия си брат Ръсъл, който тогава е преуспяващ хип-хоп промоутър. Симънс се появява на сцената като диджей на рапъра Къртис Блоу, който тогава е менажиран от Ръсъл. Известен като DJ Run, son of Curtis Blow, Симънс започва да излиза на участие с Къртис. Преди това Макданиелс е по-фокусиран върху атлетиката, отколкото върху музиката, но започва да се занимава с диджейнг, след като си купува комплект грамофони. Симънс убеждава Макданиелс да започне да рапира и въпреки че Макданиелс не се изявява публично, започва да пише рими и става известен като Easy D. Симънс и Макданиелс започват да се мотаят заедно в парка Two Fifths в Холис в края на 70-те години, надявайки се да рапират за местните диджеи, които се представят и състезават там, а най-популярният, за който е известно, че посещава парка, е Джейсън Мизел, известен тогава като Джейзи Джеси. Мизел е известен с ефектния си аутфит и би-бой поведение, което го довежда до малки правни проблеми като тинейджър. След това той решава да преследва музикалната слава и започва да се изявява в парка. В крайна сметка Симънс и Макданиелс започват да рапират с Мизел там и тримата се сприятеляват. След успеха на Ръсъл в менажирането на Къртис Блоу, той помага на Run DMC да запишат първия си сингъл, песен наречена Street Kid. Песента остава незабелязана, но въпреки провала, ентусиазма на групата нараства. Скоро Симънс иска да запише отново, този път с Макданиелс, но Ръсъл отказва, като се позовава на неприязън към стила на римуване на Ди.
След като завършват гимназия и започват колеж през 82-а, Симънс и Мак Даниелс най-накрая убеждават Ръсъл да им позволи да запишат като дует и вербуват Мизел, който сега е известен като Джем Мастър Джей, за техен официален диджей. На следващата година, през 83-та, Ръсъл се съгласява да им помогне за записите на нов сингъл и да сключат договор, но едва след като промени сценичното име на Мак Даниелс на любимата си автомобилна компания DeLorean Motor Company, DMC, и пуска на пазара групата под името Run DMC, което име в началото групата изобщо не харесвала. След подписването с Profile Records, Run DMC пускат дебютния си сингъл It's Like That, Sucker MCs в края на 83-та. Сингъл е приет добре, достигайки 15-то място в класациите за R&B. Триото изпълнява сингъла във видеошоуто на New York Hot Tracks през 83-та. Насърчени от успеха си, Run DMC издават едноименния си дебютен албум през 84-та. Хитовите парчета като Jam Master Jay и Hard Times доказват, че групата е нещо повече от чудо с един хит, а забележителният сингъл Rockbox е новаторско сливане на тежък хип-хоп и хард рок, което става характерен стил на групата и проправя пътя за поджанровото движение на рап-рока през 90-те. Бързото изкачване на Run DMC в челните редици на рапа с нов звук и стил означава, че хип-хоп изпълнителите от олдскула по това време излизат от мода. Заедно с натискането на рапа в нова посока в музикално отношение, Run DMC променят цялата естетика на рап музиката и хип-хоп културата. Олдскул рапърите като Африка Бамбата и Mailman от Grandmaster Flash and the Furious 5 стават склонни да се обличат и те в ефектни облекла, които обикновено се приписват на глем рока и диско артистите от тази епоха, а именно тесни кожени дрехи, ръкавици и шапки с кристали и шипове, кожени бутуши и други. Run DMC по този начин променят модата от ранния хип-хоп, а по-късно стилът им е приет и през 90-те години от поп-рапъри като MC Hammer и Vanilla Ice. Групата включва в аутфита си по-улично усещане за стил, като шапки Kangol, кожени якета и кецове Adidas без връзки. Визията на групата е силно повлияна от личния стил на Мизел. Когато Ръсъл Симънс вижда ефектната визия на Джей, той настоява цялата група да последва този стил. След успеха на първия си албум, Run DMC издават King of Rock през 85-та и показват, че групата развива рап-рок сливането си с песни като Can You Rock It Like This, а Roots Rap Reggae е един от първите хибриди за рап денсхол. Музикалният видеоклип към сингъла Rockbox е първият хип-хоп музикален видеоклип, излъчен по MTV и получил голяма ротация от канала. Песента е най-популярният хит на групата по това време и албума е сертифициран като платинен. Run DMC се представят също в легендарния Live Aid бенефис малко след излизането на Rockbox. В края на 85-та групата е включена във филма за хип-хоп Crush Groove, който преразказва възхода на Ръсъл Симънс като хип-хоп предприемач и борбата му да създаде своя собствен лейбъл Def Jam Recordings. Във филма участва младия Блеър Underwood в ролята на Ръсъл, заедно с олдскул легендата Curtis Blow, The Fat Boys, тим поп групата по това време New Edition, LL Cool J, протежето на Принс Шейла и първата успешна бяла рап група на хип-хопа Beastie Boys, които тогава подписват с лейбъла Def Jam. Филмът става хит в кината и доказва популярността на хип-хопа по това време. Завръщайки се в студиото през 86-та, Run DMC се обединяват с продуцента Рик Рубин, който тогава продуцира дебютния албум на LL Cool J Radio. Групата издава третия си албум озаглавен Raising Hell, който се превръща в най-успешния албум на Run DMC и е един от най-продаваните рап албуми за всички времена. Сертифициран е с двойна платина и е на трето място в класациите. Рубин смята, че той се нуждае от елемент, който да се хареса и на феновете на рока. Това довежда до водещия сингъл Walk This Way, кавър на класическата хард-рок песен на Aerosmith. Първоначалното намерение било просто да рапират върху семпъл на парчето, но Рубин и Джей настоявали да направят пълна версия на кавъра. Стивън Тейлър и Джо Пери от Aerosmith били призовани да се присъединят към Run DMC в студиото, за да добавят съответно вокали и водеща китара. Песента и видеото се превръщат в един от най-големите хитове през 80-те, достигайки до четвърто място в Hot 100 и затвърждава статуса като кросовър група на Run DMC. Това също възвръща кариерата на Aerosmith. Сингълът My Adidas довежда до подписването на договор за $1 600 000 с марката за спортни облекла Adidas. Adidas създават дългосрочна връзка с Run DMC и хип-хопа и това е началото на познатата ни до днес хип-хоп мода.
Успехът на Raising Hell често се приписва на златната ера на хип-хопа, когато видимостта, разнообразието и търговската жизненост на рап музиката избухват на националната сцена и се превръщат в глобален феномен. Техният успех проправя пътя на артисти като LL Cool J и Beastie Boys. След успеха групата започва да обикаля по участия, но турнето на Raising Hell е помрачено от насилие, особено от битки между улични банди, които си съперничат на места като Лос-Анджелес. Въпреки че текстовете на Run DMC са гневни и агресивни, те обикновено осъждат престъпността и невежеството, но медиите започват да ги обвиняват за инцидентите. След насилието Run DMC призовават за ден на мира между бандите в Лос-Анджелес. След като групата прекарва 1987 година в турне, подкрепяйки албума Raising Hell, Run DMC издават Tougher Than Leather през 1988. В албума групата замества голяма част от своите склонности към рап-рок с по-груб, по-тежък звук. Въпреки че не се продава толкова добре, колкото предшественика си, албума може да се похвали с няколко силни сингъла, включително Run's House, Beats to the Rhyme и Mary Mary. По-късно през 1988 групата за втори път се появява във филм. Tougher Than Leather е режисиран от Рик Рубин и включва специални гости изпълнения от Beastie Boys и Slick Rick. На фона на променящите се времена, Run DMC пускат албума Back from the Hell през 90-та година. Той е най-неуспешен в тяхната кариера, тъй като групата се опитва да се пресъздаде в популярния по това време стил New Jack Swing, който звуково обединява хип-хопа и съвременното R&B, а понякога с проповедническо лирично съдържание. Издадените два сингъла, песента срещу наркотиците и престъпността Pulse и уличния разказ The Ave, постигат малък успех и групата започва да изглежда извън модата. Разтърсени от първия си вкус на провал, личните проблеми започват да изплуват на повърхността за триото. Мак Даниелс, който през последните години пие доста, започва да губи контрол. Джей участва в живото застрашаваща автомобилна катастрофа и преживява 2 огнестрелни рани след инцидент през 90-та година, а през 91-та Симънс е обвинен в изнасилване на студентка в Охайо, въпреки че по-късно обвиненията са свалени. С толкова много личен хаос и професионална несигурност, членовете се обръщат към вярата, за да се опитат да укрепят животите си. Както Симънс, така и Макданиелс се присъединяват към църквата, а Рън става особено отдаден. След 3 годишно прекъсване, Run DMC се завръщат през 93-та с албума Down with the King. Въпреки че албума става платинен, от него се оказва и последния хит на групата. Jam Master Jay основава свой собствен лейбъл JMJ Records и открива и продуцира групата Onyx, която има изключителен успех през 93-та година след издаването на техния хитов сингъл Slam. През 95-та емблематичната група Run DMC се появява в документалния филм The Show, продуциран от Def Jam, който включва няколко от най-големите хип-хоп имена, обсъждащи начина на живот и жертвите на индустрията. През следващите няколко години групата записва много малко. Мизел продуцира и наставлява и други артисти, включително Onyx и 50 Cent, които в крайна сметка подписват с лейбъла JMJ. Симънс се развежда, оженва се отново и започва да се фокусира върху своите духовни и филантропични начинания, ставайки преподобен. Той също написва книга заедно с брат си Ръсъл. Мак Даниелс се появява в двойния албум Life of Death на Notorious B.I.G. и се фокусира върху грижата за семейството си. Следват участия и издаване на последния им албум Crown Royal през 2001. Симънс обаче става все по-уморен от хип-хопа. Семейството му се разраства, а също така и помага на брат си Ръсъл за изработката на марката дрехи Fat Farm. По този начин групата вече не му е приоритет, въпреки успеха на общото турне с Aerosmith, за което трябвало да се добавят допълнителни дати, но Симънс внезапно обявява, че се отказва. На 30 октомври 2002 Мизел е застрелян и убит в звукозаписното си студио в Куинс. Фенове и приятели поставят паметник пред студиото с маратонки Adidas, албуми и цветя. След това Симънс и Мак Даниелс обявяват официалното разпускане на групата. Убийството на Мизел остава неразкрито до август 2020 година с ареста на Роналд Вашингтон и Карл Джордан младши. Това беше историята на Run DMC. Ако искате да видите и топ 10 факти за тях, абонирайте се в Patreon. До скоро!